Интересна е реакцията и на проруската Възраждане. Казвам проруската, защото а, те обявиха, преди да получим втория мандат, че били готови на компромиси, търсели обединение срещу Герб, но не очакваха, че втория мандат ще дойде при нас и ще трябва да направят реални стъпки в изпълнение на тези кухи заявки. И какво видяхме? На нашите седем приоритета, които между другото са от съдебна система до закон за личен фалит, само единствено национални теми на България. Възраждане казаха, ние имаме седем наши теми и те са да спрем военната помощ за Украина, нещо за САЩ, Вайот, за военните бази, референдум против Еврото, искат да излизат от НАТО, т.е. това, което прочетох аз, седем точки. САЩ, Украина, Русия, Украина, Русия, Русия, Русия. Нищо друго нямаше в тази декларация. Ако ние търсим приоритети, около националните теми на България, те от ни казват Русия и пак Русия. Но само... Тоест, да направим да. извода, че те имат абсолютно ясно намерение, че искат да отидат на нови избори, каквото и да струва това.